26 деца са загинали при пътни произшествия в страната през 2011 година, а 1077 са били ранени. От началото на тази година статистиката поне в Русенска област е по-обнадеждаваща, сочат анализите. За този период в тежки пътно-транспортни произшествия са участвали 17 деца, които са били ранени. В три пътно-транспортни произшествия вина носят самите деца като участници в движението. Всъщност те се разпределят така, като деца водачи на пътно-превозни средства са причинили две ПТП-та, като са ранени двете деца. Едно дете е ранено като водач на велосипед и едно на мотопед. Говоря от началото на годината до момента. Данните за миналата година сочат, че най-много катастрофи стават между 1 май и 31 август, когато загина едно дете. Загиналото дете е точно водач на лек автомобил, не знам дали се спомняте, това беше точно преди баловите на пътя Ново село Семерджиево. Миналата година един лек автомобил Opel Калибра, ако не, Мазда беше това, управлявана от младеж на 18 години, който му предстоеше бал след няколко дена. Напуска пътното платно, преобръща се и той закина на место. Негов приятел също дете на 19 години, пълнолетен, но все пак дете, беше тежко ранено с опасност за живота. Впоследствие, слава Богу, оживя детето. От утре до 15 юни ще тече традиционната акция за опазване на живота на децата на пътя. Ще се следи главно за превишена скорост и използване на колани на задната седалка.